Здравейте хора, това ще е епизод за 30 сабскрайбъра, за което много ви благодаря. Благодаря на тези, които ме подкрепиха. Не вярвах, че толкова бързо ще стигна тези абонати. Да, нека да пристъпваме към важната част. Ще направя една томбола поради тези 30 сабскрайба, която ще съдържа премиум аккаунт на Minecraft. Както виждаме, съм си закупил CSGO. Да, нека да преминем към друг. Да, ще има епизоди на CSGO и на Minecraft и в най-скоро време трябва да снимам на камера. Окей, за да се запишете, трябва да напишете запис и скайпа ви. Не е задължително да харесате клипа, но трябва да се абонирате, за да дам вашата томбола. За да дам, т.е. томболата на победителя. Томболата ще се тегли в крайен срок при